Какво е билдфандинг? С нас имате възможност да закупите имот в нова сграда, като директно вие финансирате изграждането й. Нека сравним билдфандинг с традиционния метод за покупка на имот. Знаете ли, че когато купувате имот в нова сграда, цената се определя от строителната себестойност на сградата плюс надценка на инвеститора? Чрез нашата платформа за пръв път вие имате възможността да бъдете инвеститор и директен собственик на недвижим имот, като плащате единствено строителната себестойност, без допълнителна надценка. По този начин получавате имот на цена, равна на строителната цена. При подбора на проекти, които да се финансират чрез билдфандинг, прилагаме допълнителни критерии за отсяване единствено на тези, които са качествени и устойчиви. Вие, заедно с десетки други хора, обединявате усилията си и заедно финансирате проект, който би бил по силите единствено на голям инвеститор. Само при събрани 100% одобрение за финансиране се дава старт на следващата фаза – изготвянето на работния проект и строителството на сградата. Стартирай кампанията за жилището, което винаги си желал, на справедливата цена, която заслужаваш. С нас – билдфандинг.